Суми, эй. Пятый, как Суми, как тебе пятый? Я пригласилась в оценку с такого 400 минут. А, не познаю. Слушай. Вот, много готов на аниме. Какое? Тебе не знаю. И как тебе его кажут? На нацию не тай знаю, но английский 7, 9 и 6. Да. 4 и 20 започнет просто. Да, а най-лото, което всичко сте виждали на събитие е фрибокърс. Голямко по-добре. Как си, Суми, как ти настроен си при тебе? Бях бисен днеска. Викам, къде е Суми, много по-зле на нея, викам. Не може да сминава. Аз като видя хора, които се знаем. Едната от тях случава. Добре, умирам от жега. Бях и Никол, тия... То всички сме се събрали, обикновено както. Бедни голчета. Иванна! Двойно на. Да, задължително с двойно на. Да. Кой ще поздравиш? Всичките косплери, дето днес не умряхме от слънчево дъл. Без слънце. И твоята група, нали? И моята група най-вече и ще сме най-яки на сцената. Успехи. Това е. За другите също стискам палци на всички гости, косплери. Много си готина, бе. Мерси много. Та това от мен до днес. Чао. Заповядайте на сцена. Супер мега дума да се там, ще видиш. Ще видиш. Ти ме знаеш. Почкай за това, което правя. Много добре се справяш. Продължавай с влоговете. По мен си какви кажа, че съм с камера, но в момента камерата е Афка. Добре, като е Афка и телефона го решира от тук. Къде се на събитие? Добре, чао, приятели. Си видим, нали, на анименчена? Естествено, на... още на анимес. Да. Бяло настроение. Ciao.